И здравейте, потребители на YouTube. Днес ще ви покажа какво е да имате кошове. Тези кошове са еднакви. За воден кош. За боклуци. Ето стон слаб. После може да взет. Сега ще ви покажа процедурата. Той си върви. После пада тук и пада в края на света. Другия може да се изхвърлят и от тук. Но тук, както виждате, тук сигурно ще кажете, че това е безполезен кош. Да, но не. Просто трябва малко ум да имате, за да го използвате този кош. Еднаква слава. Ето така. И не сте готови. Ето тук. Си изхвърляте работите. Нека да ви покажа как да си билднете един нормален лесен кош или Cobblestone Generator. Cobblestone Generator и това е Cobblestone Generator ми по моя модел. Кривкун, така го нарекох модела Кривкун. За да не се потапяте в Кривкуна. Така. И Кривкуна върви прекрасно. Ето така. И Кривкуна се върви прекрасно. Коша, който трябва вие да знаете, който почти всички прото би трябва да знаят, че е такъв. Ето. Това е коша. Горе да го представлява. Нещо малко, но яко. Всички прото е така се допускат. Това не се ги метат. Така дали се получи? Да, е така бе. И това беше защитения кош. Ето го. Кола кош. Кола кош. И от тук можеха и да се хабят яйца. Така и си ги метахте. Аз ще ви покажа съвсем така. И така и нищо. Това ще търся на XP ферма. Това често казвам на XP ферма. И следващия клип. XP-то остава за вас, пък ще умрете.
Това е моята версия на тоя срамен капиталит. Ето така. Така е реалното му IP. Така. И до следващия клип.